Радиация на организмите. Изследвания на Лаковски. Един от учените, които говорят за радиациите на организмите, е Жорж Лаковски. Първите му изследвания са изложени в книгата му «Произход на живота» от 1926 година, която излезе с второ издание през 1929 година с заглавие «Тайната на живота». След това се заредиха следните негови книги: «Принос към изучаването на рака» 27 година, «Универсиум» 1927 година, «Наука и щастие», «Дълголетие и безсмъртие чрез вибрациите» 1930 година, «Клетъчни радиации, експериментални изследвания» 1931 година, «Великият проблем» 1935 година. Трябва да се изучат преди всичко опитите му за обяснение на ориентировката на животните, на коне, кучета, котки, гълъби, пчели, пеперуди и други. Интересни са опитите с гълъби в Испания, Германия. Неговите опити доказват, че всяко същество изпуска излъчвания радиации, чрез които той е жив радиоапарат, предавателен и приемателен едновременно. Ще дадем няколко примера. Правени са следните опити. Пощенският гълъб се използва за съобщения. Той е особено ценен в планините, когато другите видове пощи са невъзможни. По какъв начин пощенският гълъб е непогрешим в своята ориентировка? Пощенските гълъби, когато прилитат близо до един радиопредавател, напълно изгубват своята ориентировка и почват да летят в разни посоки. Коя е причината за това? Това наблюдение е правено от мнозина. С пеперуди е правен следния опит. Хваната била една двойка и мъжката била занесена на много далечено разстояние и е пусната. Тя останала известно време неподвижна, завъртяла пипалата си във всички посоки и след това полетяла по геометрически най-късия път към женската. Именно с подобни опити са дошли до заключение, че пипалата у пеперудите в този случай играят роля на радиоприемателни антени, чрез които приемат радиовълни. И не напразно пипалата се наричат в зоологията още и антени. Значи тия антени, които човек създава в радиоапарата, са създадени отдавна от самата природа и то като пипала на пеперудата. Такива антени имат и гълъбът и всички други животни. Водата се намира в три агрегатни състояния. Това зависи от температурата. Над 100 градуса тя се превръща в пара и не може да се види, а под 0 тя е твърдо тяло. Между 0 и 100 тя е течно тяло. Електромагнитните вълни имат нещо аналогично. Само че по отношение на дължината им или по отношение на тяхната фреквенция. Когато те имат определена дължина на вълната или определена частота, тогава се виждат като светлина. Когато тази дължина на вълната се намали или частотата се увеличи, човек не ги вижда. Такива са, например, радиовълните, рентгеновите лъчи, гама лъчите на радия и други. Но всички тия електромагнитни вълни, независимо от дължината и частотата си, се разпространяват с еднаква скорост, със скорост 300 000 км в секунда. Ако природата е създала окото като приемник на видимата светлина, защо у някои организми тя да не е създала апарат за приемане на електромагнитни вълни с друга дължина и частота? Например, ултравиолетовите лъчи са невидими за човешкото око, обаче са видими за пчелата. Стая с ултравиолетови лъчи е светла за пчелата, а тъмна за човека. Тогава лесно може да се схване как гълъбите, пчелите, пеперудите и другите могат да се ориентират чрез радиовълните, които изпускат и приемат. Тогава се идва до заключение, че един организъм изпуска и приема електромагнитни вълни. Това е установено научно. Организмът изпуска невидими електромагнитни вълни. Правен е следния опит. Женска пеперуда била поставена в металическа кутия, която не позволява на радиовълните нито да влизат, нито да излизат. И тогава мъжката пеперуда не могла да я намери, даже и от малко разстояние. Човек живее в света и го възприема чрез сетивата.
Което човек вижда е видимо, а което не се възприема от окото е невидимо. Човек научно е намерил, че съществуват и много неща, които са невидими. Така нареченото насекомо гробар знае от голямо разстояние да се опъти право към разлагащия се труп. Може ли да се предположи, че миризмата го привлича? Ако трупът изпуска миризма, последната може да се разпространи само на няколко десетки метра наоколо. Тая хипотеза тук, както и за много подобни случаи, пада поради големината на разстоянието. За изследванията на Лаковски ще цитираме няколко реда от Кирил Кръстев. Обяснението, което Лаковски дава на прелитането на птиците към незнайни страни, е, че те на електризирани съответно улавят по въздуха вълните, излъчени от намиращите се на хиляди километри насекоми, растения и други, с които се хранят. По тези вълни птиците се ръководят при своя полет. Това обяснява защо преди да отпътува ятото извършва множество кръгове, то опитва различни височини, за да попадне точно на ръководната и благоприятна вълна. Апаратът, с който птиците улавят електрическите вълни, са според едно отдавна изказано предположение полуокръжните канали във вътрешното им ухо. Лаковски мисли, че и сухоземните животни за намиране на своята храна се водят по нишките на електрическите вълни. Само така можем да си обясним, че кучето и коня, например, могат да уловят отдалече до 10 км електрическите вълни на своя господар. Опашката служи и за антена за улавяне на вълните. Лаковски отбелязва, че опашката е в пряка връзка с важни нервни центрове и кучето, например, което иска да отгадне желанието на господара си, маха опашката си. Професор Петко Петков, като споменава за изследванията на Лаковски, казва между другото: като се имат предвид тези опити, можем лесно да си обясним, че и камилата в пустинята се опътва по същия начин направо към оазиса с такава увереност, като че ли го вижда. Така можем да си обясним и как кучетата намират своя дом и господаря си. Известно е също, че когато наближи зимата, мишките в Норвегия напускат планинските места, в които живеят, и се отправят към морето по права линия. Митогенните лъчи на Гурвич. Професор Александър Гурвич е почнал своите опити най-първо с корените на лука и е дошъл до констатиране на тия излъчвания у организмите. Гурвич ги нарича митогенни лъчи, понеже от тяхното въздействие се усилва клетъчното деление. Митоза значи клетъчно деление. Може би тия лъчи са идентични или сродни с радиациите на Лаковски. Първият му труд за митогенните лъчи е напечатан през 1924 година. После той е писал множество статии върху тия лъчи, които през 1936 година събира и излага в специална монография. Той е събрал около себе си група ученици, които работят в същото направление. Ето някои от трудовете на учениците му – Франк и Салкинг. Изследваха митогенните лъчи на морския таралеж. През 27 година Барон и Салкинг направиха опити с яйцата на същия морски таралеж в 1929 година. Салкинг, Потоцка и Цоглина направиха опити върху митогенните лъчи от два вида членисти черви. После те изследваха митогенните лъчи на жабешкото сърце, на сърцето и хемолимфата на рака. Франк и Коперина изследваха взаимната митогенна индукция у яйцето на морския таралеж в 1930 година. Блахер и Холцман през 1930 година изследваха митогенните лъчи у ларвите на земноводните. Бахромеев през 1930 година изследва проницаемостта на животинските клетки при облъчване с митогенни лъчи. Потоцка изследва през 1930 година плесените при облъчване с митогенни лъчи. Други учени на Гурвич са Аникин, Подолская, Нина Гурвич и други. Професор Петър Петков така говори за изследванията на Гурвич.
Първите най-точни и най-ценни изучавания върху невидимите лъчи, изпускани от живото същество, направи видния руски биолог Гурвич, който откри така наречената от него жизнени или митогенни лъчи. Според неговите наблюдения, живите същества изпускат невидими лъчи, които излизат от живата протоплазма на клетките им. По този начин Гурвич откри път за чисто научните изследвания на някои едва подозирани и даже съвсем непредполагаеми сили, които се крият в живото тяло на човека и на другите живи същества. Именно тези изучавания направиха голям пробив в преградата, която беше смятана до тогава за непреодолима и зад която са стаяни най-големите неразгадани световни тайни. Русинов, ученик на Гурвич, доказва, че жизнените лъчи на едно растение могат да окажат въздействие върху животните. Много наблюдения показаха още, че някои цветя и дървета си оказват взаимно влияние, когато са в съседство. Например, когато до борове бъдат посадени акации, те изсъхват постепенно, каквито и грижи да бъдат полагани за запазването им, остават незасегнати само акациите, които се намират най-далече от боровете. Установено е, че и смокинята не може да вирее в близост с маслината. Правени са и много опити с ябълки, круши, зарзали орехи и други дървета и установено, че те изпускат лъчи с различна дължина на вълната и затова могат да се съдят наблизо един до други да виреят само растения, които имат по-сродни вълни. Ето какво казва Манев за изследванията на Гурвич. Известни са опитите на руския биолог Гурвич, който установи, че луковиците излъчват лъчи, които взаимно си влияят, вследствие на което става бързо деление на клетките им. В началото на 1934 година Гурвич е направил изложение по този въпрос във Виена пред отбрана аудитория от лекари, физиолози, химици, физици и други. След като изложил своите по-раншни открития, Гурвич пристъпил към изложението на последните свои открития. Професор Гурвич установи, че съществуват няколко вида лъчи на живота. Източниците на тия излъчвания според Гурвич са кръвта, мускулите, костния мозък и нервите. Особено интересни били лъчите, които изхождат от нервната система. Те са разнообразни с различна дължина. Радиестезия. Тук трябва да се изучи историята на радиестезията, по-важните и представители, по-важните опити. Опитите по радиестезия са друг метод, чрез който констатираме излъчванията или радиациите на организмите. Има апарати за измерване вълните на излъчванията у разните растения, у различните органи на животинското и на човешкото тяло и други. Опитите на доктор Килнер и други. Той поставя разтвор от цианин между две стъклени плочи и когато човек гледа през този апарат, някой организъм вижда неговите излъчвания. Така са били наблюдавани излъчванията или радиациите на човешкото тяло. Много други учени след него повториха с успех неговите опити. Професор Петър Петков така говори за изследванията на доктор Килнер и на други учени. Проучванията на Райхенбах не обърнаха сериозно внимание. По-късно обаче, след откриването на рентгеновите, катодните и други лъчи, Райхенбаховите проучвания обърнаха внимание на разни учени, между които и на французите Дюруша и доктор Дюрвил. Те повториха проучванията на Райхенбах и дойдоха до заключение, че лъчи изпускането около тялото на живи организъм достига от 20 см до 1 метър и 50 см. Сантиметра. И изчезва скоро, след смъртта му. Мозъкът, изваден от току-що убито зайче, излъчва няколко минути сияние, което после постепенно изгасва. Лъчеизпускането се засилва в областта на сетивните органи, но оглухите не излиза навън от ушите. Освен това, тези изследвачи твърдят, че лъчеизпусканията нямат еднакъв цвят в тялото.
Първият учен, който се опита да приложи по-точно опитното изследване на този проблем, е доктор Валтер Килнер. Чрез особени течности, които усилват чувствителността, той се подлага най-напред на така наречената сенсибилизация или придобиване на по-голяма чувствителност. По същия начин се усилва, например, и чувствителността на фотографските стъкла към червената, гълъбовата и другите бои. След продължителни опити чрез веществото дицианин, произведено от каменовъглената смола, според него окото става чувствително към невидимите лъчи, изпускания на тялото. За да се извърши опитът, разтвореното вещество се поставя в плосък стъклен съд, изправен пред окото. Тогава, според Килнер, около човешкото тяло се вижда овално дълго сияние. Най-интересното, което ученият твърди, е, че има строга зависимост между невидимото сияние и болезненото състояние на тялото, защото при заболяване на някой от вътрешните органи сиянието потъмнявало на съответното място. Той твърди още, че у по-културните хора сиянието се проявява по-силно, отколкото у грубите и умствено недоразвитите. Изследвания върху телепатията. Тя е установена научно от много учени в Европа и Америка. Научни комисии са правили опити за телепатично предаване между Берлин и Виена. И в много други държави в Европа са правени подобни научни опити. Опити за телепатично предаване е правил и Аптон Синклер. На 13 юли 1928 година неговият роднина Робърт Ирвин пребивал в град Пасадена. Опитът се състоял в 11.30 часа сутринта. Синклер и жена му в същото време се намирали на 65 км далече от Пасадена. Тя е била силно съсредоточена в този момент и приела мисълта на брат си. След това били правени други подобни опити за предаване между Ирвин и сестра му. Даже са правени сполучливи опити за телепатично предаване между Европа и Америка. Андрей Манев, като привежда наблюденията на професор Шарл Рише върху телепатията, описва следния опит на италианския професор Калегари за предаване на мисълта. В болницата той взема две от сестрите, привързва им очите и ги поставя една срещу друга, седнали на разстояние 4 метра. Сестрата, която служила като приемател, казала, че другата сестра й разказала за един пациент в болницата. Тя казала името му и признаците на болестта. Предаващата сестра наистина потвърдила, че изпратила с мисълта си името на болния и признаците на болестта. По-нататък Манев продължава. Примери за подобни явления могат да се приведат в изобилие. Нашата задача е обаче не да се отвлечем само в примери, нито пък да ги отречем, а да ги обясним. Биолозите Гурвич, Лазарев и други чрез редица опити са доказали, че живите организми излъчват различни по дължина, невидими за нашето око лъчи. Особено тия лъчи са най-много излъчвани от нервната система. Какво става при горните случаи? Както радиоприемателят изпраща невидими за окото вълни, които в същия миг биват доловени от радиоприемателя, така едно съзнание може да изпрати мисли на друго съзнание. При опита на професор Калегари, едната сестра силно мисли за един пациент, мисълта се пренася през пространството и се долавя от друга сестра. И така това, което прави природата, може да го прави и човекът, защото е част от нея и следователно съдържа всички сили, криещи се в природата. Тя ни показва как можем да използваме нейните закони и сили, за да се предават речите, музиката и така нататък далечни разстояния. Невидимите, неуловимите направо с ухото радиеви вълни биват доловени обаче от специален апарат. Невидимите вибрации на човешката мисъл биват долавени понякога от друга психика по телепатия. Пак чрез вълни в природата могат да се предадат образи на далечни разстояния – телевизията. По същия начин и човешката психика може понякога да долови образите на предмети и явления от далечни разстояния – ясновидство.
Както чрез рентгенов апарат се прави възможно виждането във вътрешността на човешкото тяло, която с обикновено око не може да се види, така и нашата психика понякога може да проникне и да види какво има зад стените на каквито и да било други предмети. Природата има единство и това, което е възможно за външната природа, макрокосмоса, е възможно и за вътрешната природа, микрокосмоса. Интересни прояви в живота на растенията и животните. Особен и характерен е живота на насекомите. Това отношение трябва да се проучат ентомологически възпоминания от Фабр, животът на термитите от Метерлинг, животът на пчелите и душата на цветята от същия. Автор, чрез тези изучавания ще се види разумността, която работи в организмите. Влиянието на зрителните и слуховите усещания върху физиологичните процеси. Тук са интересни опитите на Полтън върху гъсениците на пеперудата Румия кратаегата. Върху неговите опити по-големи подробности могат да се намерят в книгата на Куенот «Лагенесе дес еспесес анималс» от 1911 година. После са интересни опитите на Пшибрам и учениците му върху рибите. По този въпрос от значение е статията му «Методе аутофорер трансплантейшенен». В списание «Архив фюр ентвикунгсмеханик», 99-ти том, книжка 1 от 1923 година. Също са важни опитите на Елеонора Брехер върху гасеницата на пеперудата Ванеса. За влиянието на физическите процеси върху биологичните могат да се дадат множество примери. Ще дадем тук само няколко такива за изяснение. Професор Бойл Лейнард казва, че някои видове екземи се произвеждат от скръб и страх. Той цитира и следния интересен пример. Една госпожа видяла как нейно любимо дете излиза през железните врати на едно заведение. То пуснало вратата и тя помислила, че вратата ще го застигне и ще смаже крака му. Това не станало, обаче тя веднага почувствала, че кракът ѝ силно я заболял. И то тъкмо там, дето тя мислила, че вратата ще притисне детето. Тя не могла да мръдне крака си от мястото му и с разтривки едва се довлякла у дома си. Там видяла, че кракът ѝ е зачервен и подут и тя е трябвало няколко седмици да прекара на легло. Доктор Фокашон е правил следния опит. Хипнотизира едно лице, написва с обикновен молив върху кожата на ръката му една дума и му казва, че в 4 часа след обед на мястото на тази дума ще бликне кръв. Събужда човека и наистина към 4 часа след обед върху написаната с молив дума бликнала кръв. Интересни са опитите на Павлов. Той изкарал вън от тялото долния край на хранопровода на куче. Същевременно пробил дупка в стомаха и наблюдавал какво става в него през време на опитите. Показал къс месо на кучето и наблюдавал как стомахът почнал да отделя изобилен сок. Направил и следния опит. Накарал кучето да изяде къс месо. При последния случай причината за отделянето на стомашния сок е също душевното състояние, понеже храната не отива в стомаха, а през долния край на хранопровода излиза вън от тялото. Руският лекар Булавинцев продължил опитите на Павлов. Чрез сонда той взел проба от стомашното съдържание на здрави хора. След това с вкусови и зрителни усещания или чрез споменаване на някои храни възбужда апетита.
Отделение в този случай стомашен сок съдържа повече солна киселина 2%, както и голямо количество пепсин, което не се е констатирало при невъзбудения стомах. Той казва, с експерименталното доказване, че душевните причини непосредствено дават резултат в тялото, първоначалната Ламаркова мисъл доби такава опора, че не е мъчно да се предвиди, че 20 век ще бъде век на биологичната психология. Опитите на Павлов дадоха доказателства за алотропната каузалност, т.е. че душевните причини могат да извикат изменения в тялото, за което той получи през 1904 година Нобеловата премия. Професор Август Паули казва, целесъобразният характер на един химичен процес го прави годно средство за задоволяване нуждите на организма. Следователно, субекта го насочва в определено направление. Ако обаче химичните процеси в организма имат редица причини, тогава би трябвало душевното състояние непосредствено да действа върху химичните процеси. Ние имаме за това косвени доказателства, тъй като физиологията за голяма своя изненада е дошла до психичната секреция, с което дава едно пряко доказателство за това. Физиологията може да докаже, че ако покажем на едно куче храна, то тя според това дали е месо или тластина ще повлияе върху качеството на отделящия се сок, предназначен за смилането й. Хипнотични явления. Учителя е против хипнозата като лечебно или възпитателно средство и то по две причини. Чрез хипнотизма се върши насилие върху волята на хипнотизирания. Значи отнема му се най-ценното, което дава достоинство на неговата личност, а именно волята. А учителя е против всеки метод, при който се употребява насилие. От друга страна, поради насилието върху волята на хипнотизирания и особено ако това продължава систематично, най-сетне последния ще добие слаба воля, т.е. ще се лиши от най-висшето, което дава самостоятелност на човека. И второ, възпитанието чрез хипнотизма е повърхностно. То не засяга същината на човешкото естество. Щом мине действието на хипнотичното внушение, същите пороци се явяват отново у човека. Но изучаването на хипнотичните явления е ценно от научно гледище, понеже чрез тях може да се хвърли светлина върху известни научни проблеми. Те се изучават в 6-ти клас при психологията. Хипнотичните явления отдавна са установени научно. Те трябва да се изучават по-подробно в гимназията, особено по-дълбоките фази на хипнотичния сън. Тия явления, особено по-дълбоките фази, не се подават на материалистично или механистично обяснение. Те противоречат на всяко материалистично или механистично разбиране. Изследвания върху ясновидството от доктор Ханс Бендер. Той е работил в психологическия институт на Бонския университет, Германия, по строго научни методи с помощта на няколко асистенти. Нови насоки в биологията. Виждаме чудна целесъобразност в организма. Всеки орган е приспособен към околната среда. Въпросът е за произхода на тази целесъобразност, на това приспособяване. Ако допуснем, че целесъобразността се дължи на естествения подбор, тогава ще приемем, че тя се дължи на механичен фактор. За да се реши въпроса, трябва да изберем за изследване такива случаи, дето действието на естествения подбор е напълно изключено поради характера на случая. И ако в подобни случаи пак имаме целесъобразно реагиране на организма
и приспособяване, очевидно е, че естественият подбор не е действал. Тогава остава да приемем, че целесъобразността се дължи на една разумност, която работи вътре в самия организъм. Тогава идваме вече до психичния фактор при биологичните процеси. В такъв случай ще имаме тъй нареченото пряко приспособяване. То е такова приспособяване, при което играе ролята вътрешният психичния фактор в самия организъм. А щом приемем веднъж, че в организма действа психичния фактор като автор на целесъобразността и прякото приспособяване, тогава трябва да приемем, че този фактор играе важна роля и при самия еволюционен процес. Че наистина имаме един разумно действащ вътрешен фактор в организма се вижда между другото и от зарастването на раните, външни и вътрешни, или от поправката на други повреди в организма. При счупена кост, ако в близост имаме мускул, той се превръща в хрущял, който от своя страна става на кост, за да се постигне зарастването на коста. Тук виждаме как разумно постъпва вътрешния фактор, като изменя даже мускула в кост, щом това е износно или целесъобразно за организма. Но ако има други по-близки тъкани, които по-лесно могат да се превърнат в костна тъкан, тогава околните мускули не вземат участие. В най-разнообразни и трудни случаи винаги организмът избира най-целесъобразния път за възобновяване на тъканите, за тяхното превръщане, за да се създаде или поправи повреденият орган. Чудна разумност се вижда в работата на околните тъкани при зарастването на вътрешните рани на организма. За да се изтъкне още по-ясно вътрешната регулативна способност на организма, биолозите правиха ред опити, при които е изключено действието на естествения подбор и констатираха целесъобразно и разумно приспособяване на клетките, на тъканите, на органите и системите на организма към изменените условия. Въз основа на тези опити, немските биолози въведоха термина саморегулация, авторегулация. Саморегулация означава способността на организма чрез вътрешни свои сили да реагира целесъобразно при новите условия, за да постигне едно разумно приспособяване на клетките, тъканите и органите си. Немският биолог Итеман пък въз основа на последните успехи на биологията въведе в тая наука термина организатор. Това означава една организаторска сила в организма, която регулира и приспособява по най-целесъобразен начин клетките, тъканите и органите към видоизменените условия. Също въз основа на новите факти в биологията, професор Ханс Дриш въведе в биологията термина ентелехия. Под ентелехия Дриш разбира един жизнен и разумен психичен фактор, който работи в организма и е причина за целесъобразното реагиране на клетките и тъканите, за прякото приспособяване, което забелязваме в организма. През последните десетилетия експерименталната биология пожена небивали успехи и отвори нови хоризонти за биологията. За въодушевление работниците в тая област предприеха всевъзможни опити, за да хвърлят светлина върху силите, които действат в организма. От богатата литература по въпроса ще приведем само няколко примера за пряко приспособяване, дето действието на естествения подбор е изключено и дето е очевидно, че трябва да приемем психичния, вътрешния фактор в организма като автор на регулацията на приспособяването и целесъобразността. Опит на Колиско. Колиско от Штутгарт отстранил далака на питомния заек и забелязал, че по цялата дължина на храносмилателния канал се появяват тъмно-червени петна, които поемат върху себе си функцията на далака. Тук виждаме как при изменение на условията организмът се ориентира при създаденото ново положение и реагира целесъобразно разумно.
Опит на Харисон. Той направил опити с ларви на разни видове земноводни. Правил е присаждане на два крайника. Съединявал е в едно части от два крайника или е отнемал един крайник и го е поставил на същото място, само че превърнат в обратно положение и прочие. И при всички тия случаи, в края на краищата забелязвал регулационен процес, който създава нормална форма. Всеки знае, че в миналите поколения организмът никога не е бил поставен при такива състояния. Тоест, никога не е имало присаждане на един крайник върху друг или превръщане на крайника в обратно положение. От това следва, че действието на естествения подбор е изключено. И при все това организмът постъпва разумно, целесъобразно, значи трябва да приемем тук действието на вътрешния разумен фактор. Опити на Шаксел и Милоевич. Първият е правил опити върху аксолотл, а вторият върху тритона. Те отделили предните и задните крайници на зародиша и ги сменили. Предните крайници турили на място на задните и обратно, а по форма предните и задните крайници се различават. И ако ларвата е млада, то се получават крайници, които съответстват на тяхното ново място. Същото се получава и при разменяне на десен и ляв крайник. Десният крайник тогава става ляв и обратно. Някой може да каже, че това е станало като резултат от функцията на крайниците. Не. Крайникът чрез регулативна способност е добил форма, съответна на своето ново място, преди да е почнал да функционира. Опити на Морган. Той е правил опити върху планарии, плоски червеи. Ако се вземе една малка част от тялото на този плосък червей, тя възстановява целият организъм и той или чрез истинска регенерация, или чрез хармонично разместване на веществото. Първият начин се избира, когато животното е било хранено, а вторият, когато то е гладувало. Тук виждаме целесъобразно, защото при добро хранене организмът разполага с материали за истинска регенерация, а при недобро хранене такъв материал липсва и затова организма се принуждава да размества съществуващите вече части, за да дойде до цялата форма. Организмът при разни случаи постъпва по различен начин и то винаги най-разумно, най-целесъобразно. Регенерация на очната леща. Това е опит от Густав Волф през 1898 година. Ето неговият опит. Знае се, че в зародиша на гръбначните очната леща се образува от ектодермата. Но ако тя се отстрани чрез операция, не може да се образува пак от ектодермата, понеже последната е далече. Освен това, ако се образува от ектодермата, тя не би могла да влезе през тесния отвор на очната ябълка. Волф отстранил очната леща на тритона. Още след 1-2 дена той забелязал промяна в тъканите на окото. По вътрешния ръб на ириса се събрали множество бели кръвни телца, левкоцити. Те почнали да изяждат черния ирисов пигмент и то само по вътрешната страна на ириса. След това почнало живо деление на клетките на едно място на ириса. Клетките на ириса образували една малка издутост, която образувала новата леща. Последната значи се образувала вътре, в очната ябълка, от ириса. Иначе образуването на лещата се извършило по същия начин, както в зародиша. Само в едно отношение имало различие. Лещата в зародиша се откъсва твърде скоро от своето място на образуване, а у възрастния много по-късно. Мястото, което се избира за развитието на лещата, е много целесъобразно. Най-важното е, че тук подборът
е изключен. И наистина, кога тритонът под действието на подбора е добил способността да избира целесообразно място и начин за регенерация на лещата, колко пъти му е била правена операция в естествения му живот, та да има подборът възможността да действа. Опити на дриж. Интересни са изследванията на професора от Лайпцигския университет Ханс Дриж. Трябва да се изучи пътят, по който Дриж е дошъл до спиритуализма, чрез биологията, чрез своите зоологически изследвания. Ще резюмираме само няколко от опитите му. Той поставя яйце на морски таралеж при съвсем особени условия между две стъкленици и упражнява натиск върху тях. От натиска яйцето се сплесква на тънка плоча. Делението на клетките става по посока перпендикулярна на натиска, т.е. настрани. Получава се обезформен зародиш, приличен на плочка. Веднага след премахването на натиска, как става възстановяването на нормалната ларвена форма? Клетъчното деление вече почва да става по посока перпендикулярна на предишната посока на деление, т.е. по посоката, по която по-рано е бил упражняван натиска. И по този начин се получава нормален организъм. Какво констатираме тук? Ларвата поради натиска е деформирана, обаче тя е имала в себе си силата на регулация. Тя веднага по най-целесъобразния, по най-късия път възстановява своята нормална форма, като дележът на клетките става по посока перпендикулярна на предидущата посока на деление. Тук виждаме още по-ясно регулативната сила на организма. Някои искат да обяснят регулативната сила с хормони, обаче Дриж възразява на това така. Регулацията не е един прост хомогенен акт, за който може да послужи един установен специфичен материал, например някой вид хормон, но тя е един извънредно сложен процес и то типичен. В разни специални случаи регулацията се проявява по специален начин. За да се хвърли по-голяма светлина върху този въпрос, Дриж направил следния опит с яйцата на морския таралеж. Взема оплоденото яйце веднага след първото деление. Внимателно разделя две клетки, без да ги повреди, и отглежда всяка от тях по-отделно. Всяка от тях дава нова цяла бластула, нова цяла гаструла, типичен цял плутеус, ларвена фаза на иглокожите. Изпърво всяка клетка, чрез клетъчно деление, образува нещо като полузародиш. И този последният, чрез разместване на клетъчния материал, дава цяла ларва с пълна симетричност, без да има типичен регенерационен процес. Тоест, не се образува другата половина на ларвата чрез пъпкуване. Когато Дриж е правил опитите след второто деление на оплоденото яйце, във фазата на 4 клетки, то пак всяка отделна клетка давала същия резултат. От този опит може да се извади следното заключение. Полузародишът чрез разместване на клетките дава цяла форма, само че по-малка. Това разместване представлява регулация. Тая регулация показва, че в организма има нещо, което не може да се подаде по никой начин на механистично обяснение. Има нещо в организма, което е над физико-химичното, над механичното. Можем да го наречем както си искаме – разумно, психично, ентелехия и прочие. Това не изменя същността. Щом се признае прякото приспособяване, то механистичното обяснение на природата пада. Тогава трябва да прибегнем до немеханичен принцип за обяснение на биологичните явления. Дали регулацията е получена чрез действието на естествен подбор, трябва да се запомни, казва Дриж, че в такъв случай за всеки даден вид
регулация трябва да действа специален естествен подбор. Например, регулативната способност по отношение на краката не е достатъчна, за да има организмът регулативна способност по отношение на черния дроб и прочие. И даже за всеки крайник трябва да е действал естествения подбор специално. За да има време да действа естествения подбор, та да се прояви неговото действие, трябва ред поколения на даден вид да са били поставени при дадени условия. Обаче при опитите на новите експериментатори виждаме, че организма се подлага за пръв път при съвсем специфични условия, при които той не е бил подлаган в природата в течение на поколения, и при това организма пак реагира целесъобразно, пак проявява регулацията. Това показва, че регулативната способност не е изработена чрез действието на естествения подбор. Значи остава да приемем, че регулативната способност се дължи на сили, на фактори, лежащи в самата същност на биологичните явления. Тук ще приведа думите на Райна Станчева-Андреева за изследванията на Дриж. Въз основа на своите наблюдения върху различните случаи, когато един организъм възстановява своите изгубени части, било из повърхнината на самата ранена повърхност, било на известно разстояние от това място, било по друг начин, Дриж идва до заключение, че организмът проявява особена способност да запазва своята нормална форма при въздействие на ненормални външни деятели. Следователно, според него, трябва да се допусне някакъв деятел, който действа в него чисто целесъобразно, като излиза от интересите на цялото, творейки това цяло. Дриж смята, че е успял да намери 4 строги доказателства за невъзможността да се схване организма като натрупване от елементи и за невъзможността да се обяснят процесите в живото тяло чисто механически. Ако разрежем, например, дъждовен червей малко по-напред от средата, от задната част на тялото ще израсне предната част на тялото с всичките й органи. При някои растения всеки елемент на стъблото е способен да възстанови в различни случаи то едната, то друга загубена част на организма. От какво зависи тая служба в организма? Действителната служба на даден елемент от системата е в зависимост от положението му в цялата система, казва Дриж. За отбелязване е и друго. Между всички възстановителни процеси съществува съгласуваност. Всеки отделен елемент се развива така, че и всички единични процеси се образува нормално тяло с нормални съотношения. С други думи, ние установяваме пълна хармония между процесите в отделните елементи в определено време, изпъкват процеси в едни елементи, после в други, при което едните и другите са съгласувани помежду си. Тайната на живота се крие в този деятел, който разпределя и хармонизира отделните процеси. Той не може да се сведе само до влиянието на околната среда. Този деятел е вътрешен и много сложен. Дриж го нарича ентелехия, като си служи с термина на Аристотел, но в него влага по-друго съдържание. Второто доказателство на Дриж се състои в следното. Знае се, че всяка клетка от епидермиса на бегониев лист е способна да произведе цяла бегония, че всяка клетка от яйчника, на кое да е животно, е способна да образува цял организъм. Значи една и съща клетка е способна да възпроизведе било част от организма, както е в хармонически еквипотенциалните системи, както Дриж се изразява било цели организъм, както е в комплексно еквипотенциалните системи. Ентелехията действа и тук. Друго доказателство са законите за преминаването на различните вещества през живите органически клетки и повърхности. Така физиологът Бунге заявява следното. Ние бяхме уверени във възможността да сведем функцията на жлезите
и на отделителните процеси към законите на ендоосмозата. Сега обаче знаем, че и тук епителните клетки играят дейна роля и тук също се проявява тая удивителна способност, способността към избор. Известни вещества да се приемат от кръвта, други не. Да се подхвърлят приетите вещества чрез анализ и синтез на преработка и от образуваните продукти, известни и точно определени от тях, да се отвеждат към изходните проходи, а други обратно в лимфатическите и кръвните пътища. Клетките на епителия на млечните жлези избират от кръвта съвършенно различни по състав неорганически соли и то в такива съотношения, в каквито се нуждае детето за своя ръст и развитие. Тези явления не могат да се сведат към законите на дифузията и ендоосмозата и в тия случаи се проявява ентелехията. Третото и четвъртото доказателство Дриш основава върху двигателните реакции на висшите животни и върху постъпките на човека, които безспорно са напълно целесъобразни. Сложните координирани движения, които прави, например, морската звезда обърната на гръб, за да дойде в нормално състояние, са целесъобразни опитвания, целесъобразен ред от движение. Човек също тъй индивидуално и целесъобразно реагира на всяко ново дразнение. Друго нещо е машината, друго е живият организъм. Ентелехията е деятелят, който обославя целесъобразните движения и реакции в животните и човека.